полуобед пред Националния дворец на културата в София противници на прайд-шествието се събраха и си организираха, както те го нарекоха, празник на традиционното християнско семейство. Включилите се в празника получиха листовки и балони в цветовете на българското знаме. Организатор на събитието е Сдружение Рот Интернешнъл, а неговият съпредседател Давид Александров обясни. Конкретно парада не одобряваме като вид натрапване и организация. Говоря конкретно самия парад. Самите хора, които избират този начин на живот, това е техен избор, те имат право да го правят и ние нямаме нищо против спрямо тях. Минути преди 13 часа празникът на християнското семейство прерасна в контрапрайд-шествие, което премина през централните софийски улици. Друг организатор, Иван Вълков, поведе шествието. Нашето шествие е за защита на българското традиционно християнско семейство срещу посегателство на международни институции, срещу внедряване на законодателство, срещу внедряване на образование в училищата още от детски градини до университети. Това вече се върши. В контрапрайда се включи и детската учителка Дида Тодорова. Аз се страхувам от момента, в който в детската градина държавата ще ми наложи аз да преподавам такива тип смесени семейства, които моят морал, моята вяра не ми позволява. За мен наистина това е псевдотолерантност. Някой изисква всеки да се съгласи с всичко, което нахлува. Според Давид Александров, хората с различна сексуална ориентация не са дискриминирани, а са толерирани. Той обясни, че контрашествието не търси провокация или конфликт. Абсолютно ние не желаем да влизаме в конфликт, не желаем да спорим, не желаем да си караме, въпреки че в пространството виждаме сериозни атаки срещу нас, персонални дори, към мен, към другите съпредседатели в организацията. Контрапрайдът премина по пешеходната улица Витушка, след което пое по булевар Цар Освободител и стигна до парламента.